Твоята милост, Исус, върху мен. Той ревнува за мен, с любов обгръща ме, аз съм пленен от Твоята милост, Исус, върху мен. О, как ни
Господи, тази година, Господи, да бъде преломна, преобразяваща за всеки един в Твоето тяло, Христо, Господи, и за тези, които ще повярват в Твоето свято име. Моля Те, Господи, нека Духът Ти да се движи, Господи, за България, за църквата в България, Господи. Как ни обикна, Господи! Само как ни обикна Ти, Исус! И Ти, Отче Святи, че пожертва Сина Си за нас, че пожертва Татко Мой, единородния Си, за да не покине един, който повярва в Твоето свято име. Моля Те, Господи! Как, Господи, само пожертва? Как, Татко, пожертва Твоят Син, за да ме направиш Твой, за да ме направиш Твой, за да направиш Твои синове, за да направиш Твои дъщери, за да дойде невястата Ти на земята. Само как го направи, Господи? Пожертва единородния Си. Ти го пожертва, Господи, за да ни направиш едно. Господи, аз знам, че не е напразно. Моля се, Господи, нека падне всеки религиозен дух. Нека падне, Господи, всяко егоистично мислене. Нека падне нашия егоизъм, нашата егоцентричност, за да се обединим в едно, за да може тялото Ти да бъде обединено в едно, защото приехме едно кръщение, една вяра, едно име, и то е Исус! Исус Христос, царят на царете, всемогъщия Господар, всемогъщия лъвът от Юдовото племе, който срази ада и смъртта не можа да го сдържи. Порезът Исус повери всичко на кръста. Ти повери, Господи, заради нас. Ти побери заради нас. Ти побери заради нас, Господи. Аз до толкова Те обичам, колкото пажда Твоето Слово в моя живот. С това, Господи, нека Твоето писание, Господи, да стане 100% вътре в наш живот. Нека да пробие дълбоко вътре в нас. Свят си, Господи. Благодарим Ти, Господи, Татко. Благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Господи. Благодарим Ти, Татко мой. Благодарим Ти, Святи Души.